Без твоята любов изгубен съм, без твоята прошка осъден съм. Аз на тебе се надявам и на теб се уповавам. Ще те хваля вечно, Тате, ще издигам твоето име, ще те хвали вечно моята душа. Ще те хваля вечно, Тате, ще издигам твоето име, ще те хвали вечно моята душа. Без твоето слово изгубен съм, чрез твоите думи свободен съм, чрез твоята жертва изкупен съм, в твоята воля спасен съм. Ще те хваля вечно, Тате, ще издигам твоето име, ще те хвали вечно моята душа. Ще те хваля вечно, Тате, ще издигам твоето име, ще те хвали вечно моята душа. Ще те хваля вечно, Тате, ще издигам твоето име, ще те хвали вечно моята душа. Ще те хваля вечно, Тате, ще издигам твоето име, ще те хвали вечно моята душа. Ще те хваля вечно, Тате. Малкото ковче, подвижното.
вечно, Тате. Ще издигам Твоето име, ще Те хвали вечно моята душа. Ще Те хваля вечно, Тате. Ще издигам Твоето име, ще Те хвали вечно моята душа. Ще Те хваля вечно, Тате. Ще издигам Твоето име, ще Те хвали вечно моята душа. Ще Те хваля вечно, Тате. Ще издигам Твоето име, ще Те хвали вечно моята душа. Ще Те хваля вечно, Тате. Води ме заради името си, води ме заради себе си, Исус. Всеки миг да е за Те, живота ми разкрит пред Те. Води ме заради името си, води ме заради себе си. Всеки миг да е само за Теб, живота ми разкрит пред Теб. Името прославям аз, името на живот, името на Исус е на всички имена. Името прославям аз, името на живот, името на Исус е на всички имена. Името Ти прославям аз, име на живот, името на Исус е на всички. Айде, на здраве за моето внуче, чакаме го да си дойде, нашия цар, малкият цар. Имена, името прославям аз, име на живот, името на Исус е на всички имена. Твоето име, Твоето име, велико име, Ей, цыганки си Паско. И бебески цыганки си. Да е здрав и жив. Браво, Сачи. Ай, Келески, чао. Чакаме да ви кефа.
Царя на дядо Киро. Имаш ли още хайни бял в едно дали било? Така ти взяла. Карли. Екипато, да съм живе здрава. Хубаво е весела жени. Здрава, мамо. Здравей, качо. Весела жени. Хайде, дети. Ви сугетър взема май. Велики уже плюс. Вая, бакавра ли? Мамо, трябва ли да ти лукна? Аз не знам, По принцип. Ето тук близо, как го обличаме. Близо го си има. И мами му ляло се. Карманила, хайде де. Айде. Хайде, ауре. Да, хамуска. А сега, бати. Аки вече, да мене кърпичка е зона. Абе, слагай сега вкъщи, ще го къпиме, варимо. На скипишка да ги... Скипишка да ги пусти. Мила папуска. Съм харна скипишка е. Да, как ама дядил. Сумляски за накара. Ме му клебим дини ба ингерес. Да, как му тако, да ми кама и шапка и свара каски се ушки. Ба, еджи дяло става, юзманка кай геки, това е скъпо. Яка има много пайза. Кирчо, кари га, папу, жа съм ти кари кажи. Баро дам барни чове. Ма е сега, как отнича соряло, става сукунка. Mauber. Oh, was voll hier. Hallo. Hallo. So viele Leute. Ja. Das ist die Tradition ist so, weißt du? Alle kommen zum Abholen? Ja, richtig. Ah, Und dann machen okay. ein Das ist Video. nicht gut, eine Leute kommen. Das ist nicht gut. Okay, das ist ja nicht so gut. Noch hat, aber nicht kommen. Heute kommst du Wohnung. Okay. Das ist die alle Papiere. Das sind jetzt die Papiere. Das Schild hier im Bett können wir auch rausnehmen. Und alles schick gemacht. Donner. Ja. Und das gibt's gleich an? Ja, das ist jetzt meine Indir. Уралка не започва. Индира Канаде. Ja. Achso, ja, okay, das ist mein Geboren. Ja, ja, genau. Das ist der Mutterpass. Ja. Frauenarzt in 6 Wochen zur Kontrolle. Ja, Und dann genau. den Brief nehmen. Ne? Das ist alles ganz wichtig. Ja, klar. Das morgen muss gehen mit der Beim Frauenarzt anrufen, einen Termin machen. Ja, klar. Und Hausarzt muss auch gehen morgen. Und zum Hausarzt wegen der Tabletten und der Spritze, ne? Ja, ja, ja. Genau. Eine Tablette für morgen früh, haben Sie ja mit, und eine Spritze heute Abend. Ja, ne? genau. Sie meinen die Tablette, die Radprogramm? Hier ist das ist ja fertig, die U2. O2 ist fertig. Ja, Okay, und hier ist das nächste U3. okay klar. Immer schon einen Termin machen beim 28. Kinderarzt. Ne? Okay, klar. So, das war Kreissaal, das ist alles okay. Dann haben wir Blut abgenommen bei einem Kind. Wenn wir nicht anrufen, ist alles okay. Wir rufen nur an, wenn nichts okay ist. Те ще чакаш да се обадят. Hörtest war Okay, okay. добре, wir können es звоним даже. So, U2, alles schick. So soll das Kind schlafen, keine Kissen, keine Decken, nur Schlafsack. Denn wenn das Kind strampelt und hat eine Decke, dann geht die Decke übers Gesicht, Kind erstickt. Хасъл, бе. Ja, три учила. Das ist vom Kinderarzt ein Zettel. Ab dem 15. müssen Sie Vitamin D-Tabletten. Müssen Sie kaufen in der Apotheke. Ganz wichtig. Вече само е подял с пакет. Това трябва да вземеш пакета за... Das Kind muss jeden Tag eine Tablette kriegen, damit die Knochen schön fest werden. Ne? Das Tablette am heute, morgen 15. До 15. Füttern ist hier Pränahrung. Die müssen Sie kaufen, ne?
So, das ist die Milch, ja? Das so heißt die Milch. Ja, Prä. Prä, ja. Nicht 1, nicht 2, Prä. Prä, ja. Genau. Und das ist, wenn der kann die Kinderarzt. Ich habe meine beiden Kinder bei Lisa Humagit. Hasenigel. Ja, Hasenigel. Genau. Da gehen sie auch hin. Ja, genau. Genau. Und wenn Hasenigel nicht da ist, das ist die Stadelnummer. Ah, okay, klar. Ne? Immer da anrufen, okay. wenn was irgendwie ist oder hinfahrt. Nicht Schule. Моди таото пантурите как да уредила се. Immer nach Stadel. Meine beiden Kinder haben Kinderarzt gehabt. Ja, wenn der Kinderarzt nicht da ist und das Baby. Ah, ja, ich weiß, ja. Dann ist es nach Stadel in die Kinderklinik. Weil es krank die Kinder. Genau, Ja, ich weiß. immer Stadel. Das weiß man, ja, Okay. ich weiß das. Okay. Ich will das mal hier rein. Çadılı galiba. Bibi çadılı. О, да там Киро писала. Sachen aus dem Badezimmer nicht vergessen. Ja, ich nehme alles. Мне интересно писал Da Мила wissen от тела. Sie, schön essen. Ja, ja. Wenn das Baby nicht richtig Павка масо кулакана. Павка. schön essen. Зря, че таско е лечиш, че. Dann machen wir alles schick. Ja, danke sehr. Wenn ihr fertig seid, den schießen. Трупизм сте бензин. Но, Okay, danke. абе, най-към трупизла се. Ватхарка колко тара. Ми чакай да ни. А те си няма. Майки да. На най-трупано са казанила. Как към Никила Авриба? Никли па отдара към поддържа. Ама трябва сар реало, сар Близо дела. машото киселски байоряка ви си знауски чангоре ви си. Еми, сара ми. Аки садик да. И пелничка лазна ми. Картони можеш на катан кожи. Кала конец стере делно. Бака е че. Терим вече. Desse. A campo Nemski wie die Babyski sagen. 1, 2. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, Ey, das kann uns nicht die Babyski, das kann uns. Genau. Сено патало съм трошка ги. Да, се мъжи хайде сега. Нов член на семейство Милчеви. Аки да. Ей, видите. Матрошка. Матрошка. Аларма Олан Бекерович. Хайде, якаме. Как да сега площадска муда. Ще да се студа. Ей, чорта, мани се кай чорта да чорта. Може да зорале, директно сте трин казани. Падна бала ти падна. И бори преча карласен, че се сарто сар мер борека се скъла. Амин. Амин. Мочмо Ай, нани, керуленги кай снимка паруси, ромни казания. То бебес. Че дали мамко само дали мамото си. Дали нак ти деки ригати. Алто акаига. Аки да. Ачки рубиус. Води ме заради името си, води ме заради себе си, Исус. Всеки миг да е
Исус е на всички имена. Името ти прославям аз, име на живот. Името на Исус е на всички имена. Името прославям аз, име на живот. Името на Исус е на всички имена. Твоето име, велико име, Исус. Твоето име, велико име, Исус. Името прославям аз, името на живот. Името на Исус е на всички имена. Името прославям аз, името на живот. Името на Исус е на всички имена. Името ти прославям аз, име на живот. Името на Исус е на всички имена. Името прославям аз, име на живот. Името на Исус е на всички имена. Твоето име, велико име, Исус. Твоето име, велико име, Исус. Добре дошъл в Стройштраса 11 пап. Германия. Задръжте малко. Лекичко така, розичките само. Onde pensa que você precisa essa mão? Ето, добре дошъл в Штродия Штрасе да отбележим номера на влога. 11. Путни вратата си. Така, тук му звучи за описал към Бунгиля. Aquela sabe da vai botar as canjas meio local. Тижан лекче isso. Давай се. Значи бекъл с харкавиш. Барем тойлно сме. Не, аз не мисля сега. Чай, скарвай така. И я да удар на дикляска и си. Диклимус. Дите страха. Не помага, това ще да се трябва да съм да. Не кажа. Аз ще да се. Говори малко чоу. Потарма ги удар. Значи, удар трябваше да се дала съм бебес. Потар. И стая сте мисля ли? Не съм мисляла. Значи, анима. Жаки, снимка, изума. Какви балони си мисля ли какво? Да, ще си мисля. И торта на нете си мисля. На свиторта, как те трябва по някой дълъг как ли, те има се пожигат. А кава си може час по те.
Отблизък план. Сорал да към аз съм прокалз. Анки дал, никли пашен да ръке ластарно. Айде, бебето вече се прибира. Ай, момент, колега. Айде. Шо ли го е? Хайде кълбани са. Мачил катан да ти торта, измакам жанти стане. Катагам паварото ми съвсем месец. Да си не сале, да си не се. Как си окава и журеши? Обаче не знам. Още панда в шоколадата едно течени сачи. Чая да го запроси с това течени Чао ти да си кулука. Да чури, видица. Дек да чури. И зора ми парваро по ока. И семейство съм. Мамо, къска кирамба. Чаото токи вадали, тому шахки на това. Как е дал? Да се не чисто. Много малко шало. Толкова ти е... Чая да го запроси с това течени Чао ти да си кулука. Да чури, видица. Дек да чури. И зора ми парваро по ока. И семейство съм. Мамо, къска кирамба. Чаото токи вадали, тому шахки на това. Как е дал? Да се не чисто. Много малко шало. Толкова ти е... Постъпинам па харкизо. Да не се разболя сета. Така накате, састо семейство сторо, чинно си торта. И ти паварното ми. Алчина кана? Да сме живе. Едно парченце кати казаница ти ромаса. Чак помня ти си. Скарла е торта шукани? Скарла е. Аз направих вчера и направих. Годно, защото изсъхват и седат. Стига толкова добре. Трябваше и тортът никално да харка танго, защото сега хладилник и дони. Значи, да трябва. Калочна каса е тяна. Що тек да снимка? Това като удай казаница. Това шмади. Киряко? Да. Това си сахто перечеш. Каналско семейство. Каналско семейство. Лабайле хатто када каучулкоте. Четири човека е. Ешика годлима съм Голямо семейство вече. Ми барярам по марказани, ми се мислерла. Четири човека е. Дай сега съм обаче. Аз сега ма гене. Ай, бе. Ай, 5 човека вече. Дел дани сме го. Еми, когато сукунус вече малко близо. И сукунус знат Андре. Знат Андре. Лъсна брои съм това. Ама да наукаш, строиш над сюда. Не знам вече как да байгам чувствам. Лъсква дрес сега така строиш над. Ама мярчки кирали. Айде, и мами о пап стана ки пашно така на. Ма пава Реално ни рънуца. първо скатех снимка. Снимка? Само и дали Значи те чекеро видео си. Аз увидя. Не направо дали. Мака и кача. Това се хотел прав крикате да го разтвориш или... Скъпа шонка. Ти спална това сме. Видео скер седи ми. Видео вземе. Това занки да.
Da можно го разходиш харка. И го чалско ще е чак гекио, мускано. Аз съм бруш. Оско 20 мускано чак. Хайки далка. Прозорица затвори ли извър бахална си? Айде. Лапе, гледай балони. Много е, не чи. Няма нищо. Оти кобаро ме човек, а чуло зро. Вушкарка да, ма чулско ме човека. Лаки надписи с мисалям ба. Айде, папо! Си мисали ме, върши си мисали. Айде. Ачи папо ти рекас. И папо стари папо. сауре. Ка стара папуста, ка Германия тига скала на чарджанс. Той това съзнае. Това съзнае вече. Ти си ми даши стари кай чи сар мере. И винаги тига нищо съм папуста. Браво на дялото. Живи здрав. Мамирик, наешле са мини джопис пък по 200 не кало. На мини джоп отива само по 200 ги вади. Че първо стинки са чака, мали жена извън. Браво. Айде към оправ. Ачи ти ли кастват да са? Така, мукате. Айде му това дати 100 евро към ти плаза. Каз луско детскунда. Детскунда. Еке кай детскун сам. Така и за куската ли спестисали? И шеки да ти звъня съм. Мека му гаме чалски стотинки то састо ги визурал. Браво. Аз социален слаб му чал, социален слаб. Той е социален слаб към мини джоб. Към мини джоб. Айде. Мали ли сме читати? Браво на дялото на бабата, ей. И баба жала на мини джоб по 200 дола. Та ще ми кол става тук, а? О, папа за кана ти ще играй буси тук до 20 дена пинер табар камионет. Ама мен на телефон дом. Ти не съм с мускиона. Ги палиш ки. Сигурно мухички са. Сила. Ой, уски се шундя. Мударла, майке. Сега да е живи здрав малко то. Трябва чунаски се. Айде. Мудар кал, кат се полус. Сарти му дала ми. Кола ки беран да кам. No, макам берам чонски се. Чина не матраш той са с тензуги. Винаги пикошата кай тензуги. Рохар бабо, рохар е кана. Джава киряко мухари кал даули ба. Мухари ка, маушало е мамо. Ако де тонко на мука ми. Мука е тонко. Аудо шуляр се музика. Когато трябва музика не. Бащата харка ти шуляра. Ето го бащата, ето го да е живи здрав. Живи здрав. Бащата. Най-добрите снахи да посреща. Да са живи и здрави, да си ги гледа с много любов, с много щастие. То бахтало, теперлъски бори, сарлъски ромика и пелилъски. Аз ще ти казвам дола и до вас, секадара си до вас. Тешба. Да жанва. Айки. Зори, лъски буба, как си на ластите си? И жена ли? Ачта, ми чако подарък. Кай мери ба? Ай, казай ми. Ти си я. Ти си е. Мами, манашки да ми гозени кала са е. Дики бебес. И жена ли? Букалка мошто, а? Сега да нахраним бебецето. Да, букало. Биклян берем на астарла. Уданашкам ресалнъски. Аштио. Лете нега тарва. Хаускега тай кана. Ей, во. Чекам мало и жена. Веченци са шукари си кали. Ами, ти ме нали писти? Чекам ти се имея с Мичалско клака. Ей, ко става тука? Тука шампуаните. Виж ко става тука. С бибероните. Айде, Ани. Айде, часто бебе стащи. Айде. Каси Янята, ротаничка. Айде, Ани каста. А стара кама ми папа ти керо ми чеки. Кер ми чеки тери телефони с снимка ба. Сардела кауя. Значи. Чай, и ти си търла ми чай. А стар си бебец. Керо се снимка тази ли че парус. Айде. А ако му сними са? Хайди.
Gele vastata, lete парукада. Хайде, мака. Айде, войчето. Хайде, мекам чалъски стотинки. То састър ги би зорало. Кида. Састър ги би зорало толка. Войчето. Айде. Kada si ekvari daistar. Кида. Долари daistar. Тривари daistar. Šta drom i daistar. 200 евро дато. Жив и здрав. То сами ги жив до здраво. И да нарадваш много. Окей? Ето малкият педарас. Искам да го тупкаш. Мадик ма пети. Ще го тупкаш. Рам Бихаловски, не? Айде, амян беше аз, защото оставим вече с мама тук. Айме парварно сакана зори, менаке хари. Изма. Хайде, че абига сте кяра си ги запор. Хайде. Дани, хайде. О, și sentes? Bironca pe omul ciauda. Dar cu cat ele mă taci. Da, bine sester pak mučao. Voi puškarkata. Sester. Move че ви кер на тате, мости майка кам да бу, мена ханка. Ще му еба майката. Айде. Приключваме вече. Ето, бат Марин дойде с кака мима да си дадат подаръка. Чичмарин. В стаечката е. Ако искаш, Айде. Ява ти набитите бебето. Да видим къде е виновника. Ето. Виновника къде е? Ето. Бебетка. майко. Аз да били на бебето подарък. То с Кирчо младши. Чакай, Павлин, пай се сега, Павлинчо. Кирчо младши. И за него да и жив и здрав като желязото. Мали. Да има много пари. И много пари да има. Здраве само да има. Най-важното да е здрав и жив само. Здрави и пари. То без пари не става никъде. Да, така е. Ама здрави да има. Това беше бат Марин. Да го отворим ли? Ето го от Ангел и Джида подаряват едно паече, подаряват едно кошче тук и подарък за Зора за рождения ден. Да са живи и здрави. Ето, подаръчето. Той ми го долу, иска да папа мяко. Видя ли? Айде тук, мама, долу. Е тук, да е здрав. Сложи го на леглото, ма да го държи. Не. Аз искам така да го държа. Сядай малко. Ям устата, всичко това. Сядай на леглото. Идва и малко. Ненко, Де го пара сега, да му сложиш, мамо. Ненко. Де го пара? Тук сложиш парички. Чакай да с пари ще си малко паритало. Дай го малко, мамо. Сложи му на него. Само така. Тити! Ама искам мининко, бе. Кой така мининко? Вече беше така. Искам мяко да папа. Малка беше и ти, Мани. Ани, Ние да ти не си била така малка. Мали ръчичката му къва иде да. Ние забравяхме. Е такива ръчички има. Ето го бе, тук е бе. Ето. Ще приятели. Здравейте. Подаръка. Има люлееща люшка. Ще да го видиме. Ще го бе. Той спинка. Живо и здраво. Да му купите памперси. Ние малко промяна направим. Големия кошмар, малкия кошмар. Защото е по-удобен за това. Махните това да го видите малко бе. Махни го това бе. Така, вижте го малко бе. Защото има ръчки за
Айде да се запомним. Ките дръвченце. Ей, юнак. Ей, Менко. Пупу. Голем да нарасте. Той ще ви идва на гости след един месец. Чекаме. Той че не знае пътя към Земен да го научиш и ти. Идваме. Чува, мемо хима, чакай. Ето, така, да ви получу. Елия. Да ви живи зав. Оставяха се тук подаръците. Мачо на чорса. Високия Данито, той е тук. Окей, кирчо пришок. Айде да живи зав, окей, кирчо. Шо пришок и долу. О, како? Мало. Ой, га вашко. Жизу золото. Ту право. Мен да трябва да отме жизу золото, да мога работя, папа, инак няма. Трябва да работя. Одака не ще снима. Не ще снима чао. Не, сега, я ваш. Вот ти бомбони перията. Ме си му пето за мен, си му чота за. Аз имам практика за цяло, е. Ставичко скало. Можете герно ги Ставичко съм чао кала. Да сме чула, ама чула. Ме да начувам доста. Че за чула. Да, ваш шорока. Дело зва, мата ще бъде. Ой, папо. Ох. Днес харто данес да ма старо за. Аски. Баром час карва. Така му тавар пишок се паски. Хорда му чао кала. Я кало. Лало, лаш парлука му чао. Парлука му кам чао. Отивайте бето мъжката. Мама чанка си сме. Туто бабо. Састо гровати мано ще най-рече само. Ай, да високо. Вижда ти бе, далеката радио. Ай, да високо. Скоро чао. Керанге е. Ще му каза Марко да. Dobro cirka. Dođu zdravo mi je. Ti baril, baru čao i baru kočali bore cijel tam. Tu mu častvo. A? Ti toluz ba? Onu samo saçvegal vam. Tatolski tato. Oski šudro, amular ne saramındı. Rasına kendi kendine gelen yok ki ama burası ekip. Как клипче всичко се качва, така ли си? Майка на мамушка на камбари. Varsa 6 metre dik su kellatın. Хали замяна. Не калча. Falsan bedeli yapıyor. Леуси. Mahalle kana. Абели. Матраши. Витрашови. İlmeyen orik hasta. Meşmay var. Мишна ще ми здаш. Бай, не ме вече знайди кого. Абсурд, абсурд. Чорле кожовски реч. Той се избиструва. Керус купани кер. Твориум чао. Така канал автория. Само хале пашила, без трол. Олка. Onda je spokojno kad je ne kerlši. Спокойно сме чалкала. Да беше Ето ги Киро и Фанка да се оставят подаръка и те. Айде. Айде. Сега да качвам и вас. Мамо, ли си кона индзеки, мамо? Vai, Ustino, mamu, Ustino. Ustino, putares, veka, mamu. Hari, ustiba, Mihlis. Ustiba, mamu. Mihlis, čao. Možda je ta purkanka moj ni dele baš, žal.